Днес така неприятна загуба с 3 на 0 от Валенсия. Как видя срещата ти? Доста тежка загуба, неприятна. Така след като се изгуби 3 на 0, значи явно са били по-стойно с него. Това, че липсваха някои основни играчи, повлияли много на срещата или просто Валенсия бяха по-добри? Не трябва да се оправдаме това, че наистина емоции за отински са много важни за нашия отбор, но все пак нашия отбор има така доста дълга пейка и бяхме длъжни да се представим може би по-добре, да правим най-важното отбор за това. Не, сякаш Орелът не донесе късмет на тима. За съжаление, до сега ви подкрепеше, но днес ви обърна гръб. При двата гола пасив, смятате ли, че имахте сили да се преборите за нещо повече? Да, смятахме така, имахме възможност, особено първото време, мисля, че имахме доста добри положения. Не успяхме да ги реализираме. Мисля, че така този трети гол, чатаме ни пречупи вече. Въпреки, че така опитваме да играем, беше доста трудно. Какво си помисли, когато получихте право да изпълнявате ДУСПА? Нищо, надявах се да вкараме така и да изразим резултата, тъй като ако бяхме реализирали ДУСПА, щяхме да имаме голямо предимство, но това е живот, който не би той ни спуска. На почивката имаш ли някакви тактически указания за промяна във вашия отбор от страна Стойчо Стоев? Нямаше кой знае какви да указания, тъй като смятам, че играхме не лошо първото по време и така трябваше да продължим да атакуваме и да натискаме, но второто по време сигурно си беше по-слабото. Как смяташ, че ще се развие реваншът във Валенсия? Нямам представа, отиваме да играме в футбол, пък вече каквото покаже там битката на терена. И все пак не бива да се подценява и класата на съперника, отбор, който много бързо преливаше в отделните линии, научен отбор, отбор, който наложи много високо темпо, на което вие отговорихте, но за съжаление те от 4-5 удара отбелязаха 3 гола, а отговорът направи много право. Абсолютно, ние силата на Валенсия много добре знаем, знаем, че какво се справяме, това е толкова мъртен избор.